Хора, ако все още не сте чули, новата ми книга 50 невероятни загадки е вече тук. В нея ще откриете някои наистина супер странни места и истории, за които се говори обаче прекалено малко. Ако си я поръчате до 11 декември в рамките на pre-order кампанията, ще получите вашето копие лично подписано от мен. Оставям линк към нея долу в описанието на това видео и ако искате, пълзнете го и разгледайте. След това обаче се връщайте, защото ще ви разкрия такива неща за Бразилия, където направо, нали знаете. За нас българите Бразилия е едно далечно и екзотично място, което свързваме основно с футбол, джунгли и карнавали, но тази държава се оказва много повече. Днес се пригответе за някои супер интересни неща, за една толкова непозната и тотално различна култура. Напишете ми долу в коментарите, коя да е следващата държава, за която искате епизод на 50 невероятни факта. Вие решавате изцяло. Страната, която се повтаря най-много, става на видео. Действайте долу. Иначе, ако подобно съдържание ви харесва, то може да се абонирате за канала напълно безплатно и то само с един клик. А с още един може да натиснете и камбанката, за да ви известява, когато кача нещо ново. Промокодовете за пестене на пари от сайтовете, както винаги, са изписани тук и тук, а книгите ми, които са изпълнени с тайни за България, света или за Вселената, може да се вземете от линкчетата долу в описанието. Благодаря ви. И агора você está pronto para... Бразилия е най-голямата държава в Южното полукълбо и пета по територия в целия свят. Те са 214 милиона души, което автоматично я прави шеста в света по население. Сигурно вече знаете, че Бразилия е била португалска територия и затова там говорят португалски, а не испански, както си мислят много хора. Обявена е за португалска територия още през 1500 година и си остава така чак до независимостта й през 1822. В превод думата Бразилия означава червен като въглен. Легендата гласи, че това име е дадено от първите заселници, тъй като земите били изцяло покрити с дървото пау Бразил, от което всъщност се прави червена боя. Бразилия граничи с всички държави в Южна Америка, освен две – Еквадор и Чили. Бреговата й линия е цели 7400 км. Като бях малък, много често се чудих каква е тая странна планета на бразилското знаме. Но всъщност се оказва, че то е изпълнено с символика. Зеленото символизира горите на Амазония, жълтото – богатството от природни ресурси и в частност златото, а синьото и най-интересно е небето над град Рио на 15 ноември 1889 година, когато Бразилия е обявена за република. На въпросното небе са изобразени 27 звезди за 26 щата и една столица, а мотото им се превежда като ред и прогрес. В бразилската джунгла все още има племена, които изобщо не са направили контакт с модерните хора. Съвсем наскоро, през 2018 година, благодарение на дрон беше открито поредното такова племе. Знаехте ли, че на около 4 км под река Амазонка тече друга река, която е с широчина от 300 км? Учени я назовават Рио Хамза и тя тече изключително бавно, само по милиметър на всеки час. Това е наистина най-сложната речна система в целия свят. Един от затворите в Бразилия дава избор на лишените от свобода да въртят колелета и да произвеждат ток за близкото село, а в замяна получават намаляне на присъдите. В друг затвор пък намалят присъдите с цели 4 дни за всяка прочетена книга и изготвен доклад върху нея. Максимумът обаче е 48 дни за всяка година. Не можеш да изчетеш цялата библиотека и да те пуснат за убийство. Много често в топ 3 на най-красивите плажове на планетата присъства Бая де Санчо. Освен, разбира се, приказните води и златните пясъци, посетителите много често могат да наблюдават водни костенурки, китове, акулки
и някои други интересни обитатели. Знаехте ли, че от 2008 година сетне абсолютно всеки бразилец може законово и напълно безплатно да си направи операция за смяна на пола, стига той или тя, да имат 21 години. Хормоналната терапия преди операцията може да започне още след 18-та годишнина, отново безплатно. Все пак цели 20% от населението на Рио де Жанейро е хомо или бисексуално. Въпреки това обаче, Бразилия все пак е с най-голямата католическа общност в света. Цели 130 милиона души. През 2011 година Бразилия става първата държава в света, която забранява солариумите поради здравословни причини. Я ми кажете в коментарите, вие някога ходили ли сте на солариум и какво е чувството, защото аз наистина никога не съм бил. Гласуването на избори в Бразилия е абсолютно задължително за всеки, който е между 18 и 70 години. Там смятат, че ако си над 70 години, не можеш да направиш правилна преценка за бъдещето на държавата и животът на младите. Като се замисли, май има някаква логика. На около 30 км от Сао Пауло има остров с името Иля де Кеймада Гранде, който обаче е по-известен като Змийският остров. Абсолютно е забранен от властите за посещение, тъй като гъмжи от златни усойници, чиято гъстота е цели 3 екземпляра на квадратен метър. Тъй като вече са изяли всичко живо по земята, тези змии се закичват на дърветата и се хранят с птици. Националната напитка на Бразилия е кашаса. Това е ликьор от захарна тръстика. Сервира се обаче най-често като коктейл, наречен кайпириня. Лаймче, още захар и то кафява, мачкаме, натрошен лед, заливаме с този ликьор и става... Бил съм барман, съм го правил доста често. Бразилия, както сигурно знаете, е най-големият производител на кафе. Цели 30% от кафенцето, което пием сутрин, идва оттам. Повечето бразилци изобщо не сключват брак, докато не навършат 30 години. Той тук май стана горе-долу така, не мислите ли? Рио де Жанейро някога е бил столица на Португалия. Това го прави единственият град в историята на човечеството, който е бил столица на европейска държава, но извън Европа. Статуята на Христос с разпънатите ръце над Рио е един от най-популярните паметници в целия свят. Тя е висока цели 38 метра, разположена е на върха на хълм и тежи 635 тона. През 2014 година обаче е ударена от гръм и затова парчета от пръстите й липсват. Карнавалът в Рио де Жанейро, освен че е най-известният, привлича около 2 милиона туристи всеки божи ден. Тоест, общо около 6 милиона души се изсипват да го наблюдават всяка година. През 1994 година Копакабана, всеизвестният 4 км плаж, става домакин на най-големият концерт в историята на човечеството. Цели 3,5 милиона души се събират на едно място за един концерт. Хубаво, че тогава нямаше COVID, защото ако имаше, щеше да ударя такъв лайк. Столицата на Бразилия не е Рио или Сао Пауло, ами град, наречен Бразилия. Но вие сигурно вече знаехте това. Знаехте ли обаче, че този град е построен само за 3 години и половина? Архитектурният план на целия град е направен по такъв начин, че когато е погледнат от високо, изглежда като самолет. Двата най-големи града там обаче са си Рио и Сао Пауло. Те, за съжаление, попадат много често в класациите и за най-опасните градове в света. Буквално, там има квартали, които чужденец не може да излезе жив. Техните гета са известни като фавели и ламаринените им къщи са буквално една връз друга. Естествено, санитарни условия никакви и болестите там са от А до Я. Ето ни отново неусетно в средата на това видео. Ако всичко от тук ви харесва, оставете по един палец нагоре в подкрепа, ако все още не сте, и да продължаваме, защото следват някои много пикантни и интересни неща. Софиянци, какво става? Оплаквате се от трафика към 4-5 следобеда ли? Слушай сега,
През 2013 година Сао Пауло е парализиран от такова гигантско задръстване, чиято дължина, обща дължина е 305 км. Градът буквално изпада в локдаун и не може да се освободи. Рибари от градчето Лагуна са тренирали делфини, които да им помагат по време на риболов. Като овчарски кучета, те насочвали пасажите директно в мрежите на хитроумните риболовци. Сигурно знаехте, че в Бразилия е дом на най-голямото биоразнообразие в света. Масовото изсичане на горите и бракониерството много сериозно заплашват тази титла. Бразилия е дом на най-голямата японска общност извън Япония. Около 2 милиона японци са открили своя нов дом именно там. Причината за това всъщност е много успешен договор за сътрудничество между двете държави в не чак толкова далечно минало. Не само пираните ядат хора. Обратното също го има. Бразилците правят много интересна супа от тях, която дори считат за афродизиак. Ако обаче не си падате по супи, може да си поръчате пиране на грил. Футболът за бразилците си е религия. Там абсолютно всеки един град има по минимум един стадион. До момента все още те са единствената нация, която е печелила световната титла цели 5 пъти. Я пишете долу в коментарите, знаете ли някои известни бразилски футболисти в момента? Бразилците дори са построили стадион, чието център минава през екватора на планетата. Така единият отбор стартира в северното, а другият в южното полукълбо. Бразилия обаче е една от последните държави в света, които премахват робството. През вековете те са внесли повече от 5 милиона роби от Африка. Знаехте ли, че Бразилия има вертикални гробища? Най-високото такова е 106 метров небостъргач. Хора, небостъргач гробище. Това е наистина супер странно. Представяте ли си гроб на 34-я етаж? Работа. През 1932 година икономиката на Бразилия е толкова зле, че атлетите им продават кафе по пътя, за да могат да се доберат до Олимпиадата в Лос-Анджелис. Французите и холандците също са имали много сериозни апетити за териториите на Бразилия, но португалците ги надвили много хитро, чрез успешни съюзи с местните хора. Най-малкият вид жаба в света се открива в Бразилия. Тя е по-маничка от нокътя на човек и затова често я наричат жаба бълха. До момента рекордът за най-голям банков обир се държи от бразилска банда, която през 2005 година прокопава, забележете, 80 метров тунел под трезора и успява да задигне над 70 милиона долара. Те буквално откраднали 5 палета пълни с пари. Смята се, че Бразилия е дом на цели потомства от нацисти, тъй като след Втората световна война повечето от тях избягали към Южна Америка. Дори Йозеф Менгеле бяга там и умира в Сао Пауло през 1879. Манаус е 2-милионен град, който се намира в самото сърце на Амазония и в радиус от 800 км няма друг град, а само много сериозна джунгла. Всъщност, ако искате да се потопите в истинските дъждовни гори, много често точно това е отправната точка. Най-популярното фамилно име в Бразилия е Силва или Да Силва, което всъщност се превежда от латински като джунгла или от джунглата. В някои обществени тоалетни в големите градове, освен мъжка и дамска, има и трета за хора, които не могат да определят от какъв пол са. Там трансджендър ли, как се казваше. Гуараната е плод, който е по-богат на кофеин дори от кафето. Много често екстракт от него се слага в енергийните напитки. В Бразилия е открит най-големият емералд в света. Той тежи 341 кг и е оценен на, забележете, 400 милиона долара. Рибата пирарако е една от най-големите сладководни риби в света и се среща единствено в Южна Америка. Тя достига до цели 3 метра и се счита за най-голямото предизвикателство към рибарите. Може да се очудите, но най-отровното животно в Бразилия не е паяк или някоя змия, ами жаба. Но не каква да е жаба,
ами жаба стрела. Може често да се объркат, защото са цели 185 вида и всички те са с много ярки багри. На размери са горе-долу колкото върха на показалеца, но отровата по кожата им е абсолютно достатъчна да убие цели 10 човека. Я обаче да ви видя долу в коментарите. Знаете ли защо точно се наричат жаби стрели? 36-тият президент на Бразилия е Дилма Русев. И тя е особено позната по нашите ширини, защото е с български происход. Баща й се казва Петър Русев и е от Габрово, но през 20-те години на миналия век бяга и в крайна сметка се установява в Бразилия. Дилма обаче е известна и с нещо друго. Тя става вторият президент в историята на държавата, който е свален чрез импичмент, заради нарушение на бюджетните закони. Бразилия има закон, който и забранява участието във война, освен разбира се, ако не е директно нападната. Технически в историята си тя е участвала в само една война. И тя е бутафорното нападение на Парагвай. Хазарта и консумацията на алкохол не се толерират особено много в Бразилия. Ако те хванат пиян зад волана, не само ще ти вземат книжката за няколко години, но и ще конфискуват автомобила ти. Там няма казина и може да се залага само единствено онлайн. Ако видеото ви е харесало, палец нагоре. Ако ли не, палец надолу. Но, щом сте стигнали до тук, значи е ясна работата. Споделете ми, ако искате, кой от всички факти ви впечатли така най-много, че да се посмее малко в коментарите. Може да се абонирате супер бързо, лесно и безплатно. От тук горе. И ако натиснете силно тази камбанка, тя ще ви известява за всяко едно видео, което кача. Надявам се. Научете някои супер готини и интересни неща, като цъкнете на някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бях с мен. Чао! И до нови срещи!